Ама аз не мога да тренирам и не знам как да раздвижа кръвоносната си система и лимфната система, защото не съм много подвижен, пък нямам време, пък имам определени ситуации, които ме възпрепятстват. Ето, приготвила съм ви днес една четка за изчеткане на тялото, с която чудесно можете да раздвижите абсолютно всяка част от своето тяло. Можете да раздвижите кръвоносната система и лимфната система. Ето тези лопатки, които аз предлагам, с които можете да се потупвате. Имате и по-малка част, която можете да потупвате и да си правите масаж на стомаха. Ето ги тези октоподчета, които ги има абсолютно навсякъде, които можем да въздействаме по същия начин. Ръце, крака, гръб, стига се с тях. Ето е тази точулка, която не е точулка, нали, за приготвяне на тесто, а е за антицелулитен масаж. Има ги вече в интернет. Абсолютно възможно. Всичко от всички страни, отзад е удобно, стига се. Дори и да не сте подвижен, дори и да сте в инвалидна количка, имате такива чукчета, които можете да потупвате. Акупунктурните точки, които са важни в нашето тяло. И накрая имате и това. Това са само една частичка от нещата, които ползвам в всекидневието си. Ето, имате, знаете, лимфата върви винаги отдолу нагоре. Отдолу нагоре. Ако застанете някъде и отидете на масаж и някой иска да ви направи масаж от горната част, това значи, че човека нищо не разбира от масажа и не го прави по правилния начин. Останете здрави, но работете здраво за вашето здраве. Аз съм Миглена Костова и вие сте с програмата ми "Как да останем здрави" с Миглена Костова. До скоро!